Здравейте, аз съм Иван Караджов, екс-боди инструктор и фитнес инструктор от 10 години. С екс-боди се занимавам от 3 години. Тренировките са моята страст, а моята цел е да помогна на своите клиенти да постигнат своите цели. Всеки ден идвам с усмивка, защото освен моя хоби, това е и начин на живот. Причините, поради които трябва да изберете Golden X-Body са, че ние държим на качеството, на доброто настроение и на резултатите на клиентите. X-Body тренировките са подходящи освен за начинаещи, така и за напреднали и не само за хора, които спортуват. Също така е подходящо за хора, които са с травми и за рехабилитация. След като се познавам с всеки клиент, моята основна цел се превръща постигането на оптималните резултати в клиентите и отказването от вредните навици. X-Body е иновативен метод, чрез който получавате много по-бързи резултати, отколкото тези в фитнеса. И за 20 минути, освен качествена тренировка, получавате и много по-добро настроение. С мен Иван Караджов.